хора, аз съм ZoraBG и днес ще играем с Линк. Днес ще играем с Линк Конг. Вчера реших да направя поредица, когато друго казах в видеоклипа. И ето го втори епизод. Малко съм поиграл, спечелих един или два героя, то са единия. Маймунката. Другия е Тос. Май, нали? Да, Тос. Но днес ще играем с... да, спечелих и лоса, между другото. И днес ще играем... днес ще играем с маймунката. Хора, тук отключих и ново чудо, не знам какво е. След това... чакай да го видим този. Добре, хора, ще гледаме видеоклип. И върнах се, хора, и трябваше да изчакам видеоклипа и ето го. Сега ще изиграем две игри на нормалното и след това една на новия свят. Дай. Ще ме гръмни. Хора, които мразят тези, да пише долу хаштаг мразя. Така ще знаем какво мразим и какво не мразим в тази игра. Аз мразя включително и да губя. Трябва да взема това. Да, взех го. Хората ми дава 10 парички и загубих. Да, още две игри. Тук е две на нормалното. Да, започваме. Не се научи. Айде, бе! Вижте, не мога, минам. Така. Са на Бога. Добре. Това го мразя. Така да става. Въй накосам. Накосам, майко! Какво стана? И загубих. Това беше втората, да. Да, май втората. Който е? Бето още не сме го отключили. Да, е тук. Да, миним 30 живота. Знаете, тук е много трудно. Заиграх 3 пъти тази. Тук и направо не мога мина. Други предполагам, че могат да го минат. Аз не мога. Ето и много го мразя. Но бързо ги стрелва. И загубих. Супер. Злата му пак загубих. И ми изхранихме се живота. Ладно, дай да играем тук още.
За малко да на обядка. Айде бе, няма как да го мина. Така като е. И да, супер си, 10. 10 не, мамо, стара загубихме. Сега на Бога. Не! Хора, се губим. Хора, да знаете, може по-късно, след обеда 5-5:30, ще направим видеоклип с Ванкът 19, ако го знаете. И ще играем или на нова игра, или на Слинконг. Или на телкобещам, телецапли. Тази игра, дето снимах на нея с пеплата. Или на нея, или на Слинконг, или на някаква нова игра. Очаквайте го. Не. За на Бога. Не. И тя как ги мразя. Не. Много ги мразя. И мисля, че стана много дълъг епизода. Добре хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеоклипа и да пишете в коментарите какви игри да играя. Моля ви, пишете. Това беше от мен. Чао.